от 9-те гола. Живко Атанасово в българския футбол са дошли само срещу пловдивски отбори. Атанас Илиев сега на чиста позиция. Гол! Флага на съдята е ниско долу, което означава 7-ми гол за Атанас Илиев от началото на сезона. Гол майстора на моряците отново напомня за себе си. Разбира се, той не се зарадва. На Потев Пловдив. А полякът Пютровски да бъде малко по високо позициониран, близо до Иван Йорданов. Подаване към Тек Петей. Великолепно отиграване от капитана на Лудогорец. Минутата е 9-та. А разграчани вече имат и първия си повод да празнуват в днешната вечер. Начин, на който струва ми се могат да завидят голяма част от централните нападатели в родния футболен елит. Истинска класа. Страна на футболистът с номер 37. А в един от първите моменти, при които Якоб Пютровски се изтегли в близост до двамата централни бранители, имаше достатъчно време и пространство, за да забележи нахлуващия Бернар Текпетей. Много центрира в наказателното поле. Възможност за Андрей Йорданов и гол! 1-1 Пирин изравнява резултата в 81-та минута. Изключително попадение на Андрей Йорданов, който буквално преди секунди се размина с това да изравни резултата. Отново виждаме центрирането в наказателното поле. Необезпокояван Андрей Йорданов прати топката